Линейка за един от обвинените по разследването за контрабанда, арестувания Стефан Димитров, беше откаран в болница, но лекарите го изпратиха обратно в арест. БСП стяга редиците преди изборите, канят над 45 формации за широко ляво обединение. Надяваме се да зарадваме лявомислещите хора. Шестима убити и много ранени в Австралия след нападение в търговски център. Властите в Сидни допускат, че не е терористичен акт. След първия случай на морбили у нас, главният здравен инспектор Ангел Кунчев говори пред Нова. Нямам 100% увереност дали говорим за морбили, макар че има положителен резултат. Доста са противоречиви изследванията, които бяха направени. Срещаме ви из вече бившия здравен министър Христо Хинков, но в ролята му на рок-музикант. Hey, mom, I said the way you move, gonna make you sweat, gonna make you groove. Здравейте с новините. В събота триумф за българските гимнастички на Световната купа в София. Боряна Калейн спечели индивидуалния многобой в надпреварата, а Стиляна Николова взе сребърен медал. Калейн се представи отлично в съчетанията си с бухалки и лента. Тя е финалистка на обръч, топка и лента. След среброто, утре Стиляна Николова ще се бори за медалите на обръч, топка и лента. Още за успеха на гимнастичките след малко в спортните новини. Сега ново развитие по разследването за контрабанда, което разтърси митниците и предизвика политическа буря в последната седмица. Спешен екип от медици беше извикан за един от задържаните по аферата, 30-годишния Стефан Димитров. Той беше откаран по спешност в окръжна болница от следствения арест. Това става дни след като Димитров се яви в съда, за да поиска да излезе от ареста, но заседанието беше отложено. Той, баща му Марин и бившата шефка на митниците Петя Банкова са обвинени за участие в престъпна група за контрабанда, пране на пари и подкупи. По водещата ни тема сега Стоян Нешев. Стояне, добър вечер. Добър вечер. Днес по обяд задържаният Стефан Димитров е бил откаран от тук, от следствения арест на булевард Геме Димитров, където се намираме ние, до окръжна болница. Той е имал оплаквания като схващане на крайниците, главоболие и световъртеж. Няколко часа траеше прегледа му в Света Ана, но накрая медиците заключиха, че на този етап няма нужда Стефан Димитров да бъде хоспитализиран. Адвокатът му Ивайло Найденов заяви, че за втори път му приушава в ареста. Вчера също е бил преглеждан, но в ВМА. Всичко това се случва 10 дни след като Димитров беше задържан заедно с бившата шефка на митниците Петя Банкова и баща му Марин Димитров. Преди обяд задържаният за контрабанда Стефан Димитров е откаран по спешност от следствения арест в болница Света Анна. От лечебното заведение съобщиха, че арестантът е бил приет в спешното отделение с оплаквания за проблеми в крайниците, главоболие и световъртеж. Тази сутрин е паднал, ударил си главата, пак му е станало лошо. Оставане сам, сменено му е място, бил е с други задържани. Изведнъж го преместват на третия етаж, самостоятелно, без никой. През спешното, освен адвокатът на Димитров, беше и годеницата му. Тя не коментира случващото се с приятеля й. След обстоен преглед обаче, лекарите не намериха сериозен проблем, заради който младият мъж да не може да се върне в ареста. Направени са му кръвни изследвания, ломбална пункция и скенер на глава. Допълнително е проведена консултация с невролог и е преценено, че мъжът няма нужда от хоспитализация. Вчера е имал сериозни проблеми с схващания в едната половина, силен главобол, повръщане, закаране било в военна болница,
правени самоизследвания, по неясни причини са казали, че няма места да го приемат. От ВМА не бяха открити за коментар. Преди седмица бащата на Димитров Марин също беше приет в болница преди заседанието по мярката му за неотклонение. Към днешна дата той е изписан и е на свобода. Чакат се заключения на експертизи дали здравословното му състояние позволява да бъде задържан. В ареста обаче остава бившата шефка на митниците Петя Банкова, също обвинена за контрабанда с двамата мъже. Адвокатът, който я защитаваше на първа инстанция, че бившият главен секретар на МВР Живко Коцев е търсил защита от прокуратурата срещу показания. Качеството на господин Живко Коцев на свидетел с тайна самоличност е именно един от тези видове защита. Четвъртият обвинен като участник в престъпна група е така нареченият митичен Никола Николов Паскал. Той е в неизвестност от миналия вторник, когато службите проведоха акцията. За новините на Нова, Стоян Нешев. Във вторник Стефан Димитров и бившата вече шефка на митниците ще трябва повторно да се изправят пред Софийския апелативен съд. Магистратите ще решават дали да ги оставят в ареста. Преди два дни делото по мерките им за неотклонение беше отложено, защото адвокатката на Банкова, Аделина Натина, не се яви и изпрати болничен лист непосредствено преди заседанието. Държавното обвинение заподозря, че с тези действия защитата си избира съдии. На 16 април делото ще се гледа от нов съдебен състав, различен от този, който трябваше да реши за мерките в четвъртък. Не спират и политическите коментари по скандала и познанствата на Марин и Стефан Димитрови с ръководители в полицията и последвалото отстраняване на главния секретар на МВР Живко Коцев. Да чуем част от тезите в предаването Офанзива с Любо Огнянов. Отстраняването на главния секретар е стъпка в посока на това да се разплетат всички зависимости. Виждаме различното поведение на Продължаваме промяната, които в началото си късаха ризите, за да го защитават. Вече са много по-обрани. Най-важното в момента е тази ситуация да бъде изяснена, да има пълна прозрачност. Да се знае Марин и Стефан Димитрови помагали ли са в битката с контрабандата или обратното. Дали с Бойко Рашков, дали с Калин Стоянов, защото имаше информация, че сегашният вътрешен министър е имал контакти с тези хора. Аз се надявам самия Живко Коцев да излезе по телевизията и да каже неговата версия. Трафик, корупция, което още един път затвърждава нашето убеждение, че това точно МВР няма как да осигури честни и прозрачни избори. БСП се стяга за изборите 2 в 1. Корнелия Нинова изпраща покани за широко ляво обединение. Избраната дата за такава среща не е случайна. 1 май, когато социалистите празнуват Деня на труда. На такава среща ще бъдат поканени повече от 45 формации. Повече за това сега от Наталия Герджикова, която е на Позитано 20. Слушаме те, Наталия. Добър вечер. Поканите за такава среща все още не са изпратени, но те ще бъдат адресирани до над 25 партии и още толкова сдружения и организации. Целта на всичко това е да бъде създадено широко ляво обединение. Ще бъде предложено и подписването на споразумение за общи действия за парламентарните и европейските избори. Всичко това стана ясно след над 3-часов национален съвет на БСП, на който беше утвърдена предизборната платформа за европейските избори и бяха приети критерии за номинации на депутати в 50-тото народно събрание. Но как ще бъдат подредени листите ще стане ясно на 27 април след нов национален съвет. Днес от Позитано 20 се чуха и критики към настоящите евродепутати. Нека да видим повече сега. Политиката на БСП за Европейския парламент ще стъпи на 6 принципа и 10 основни теми от национално значение, обяви Корнелия Нинова. Пълноправното ни влизане в Шенген, връщане на нелегално преминалите мигранти в държавите по произход, социалните теми като здравеопазване, доходи, борба с неравенствата. Социалистите те първо ще редят листите за изборите, както за Брюксел, така и за 50-тото народно събрание, но посочиха на какви лица ще заложат. Ще трябва да отидат образовани хора, хора, които имат опит от българския политически живот. Трябва да могат да убеждават колегите си от Европейския съюз за взимането на определени решения. Номинации за Евровота обаче вече имало. Господин Вигенин има много номинации, един от кандидатите сериозните, но решение не е взето. Освен Вигенин, гласове за има и за досегашните евродепутати на БСП. На въпрос дали те биха имали място отново в листите, Нинова отговори така. Колкото години са били там, веднъж не са дошли на
Национален съвет, на изпълнително бюро и днес не благоволиха дори да представят отчет на групата евродепутати. Какво повече да ви кажа? Единствено Цветелина Пенкова е представила отчет самостоятелно. Окончателното решение за това ще бъде взето в края на април. А след това, в Деня на труда, социалистите започват разговори за широко обединение в ляво. В България има нужда от алтернатива. На лява политика и алтернатива на досегашния модел на управление на страната, който ние отдавна определяме като паралелна държава, задкулисие, превзета държава. За целта канят над 25 партии в левия и патриотичния спектър и още толкова сдружения и организации. И ще предложим подписване на споразумения за взаимни действия, за общи действия, за общи идеи, за парламентарните и европейските избори. На тази среща Нинова не кани Обединение Левицата, но Напозитано са готови отново да приемат в редиците си напусналите БСП. За новините на Нова, Наталия Герджикова. А сега още малко за стъпките преди предстоящите избори. Утре е последният срок, в който областните управители трябва да разговарят с политическите формации за състава на районните избирателни комисии. В понеделник, 15 април, тази информация трябва да стигне до Централната избирателна комисия. От 15 до 24 април партиите и коалициите се регистрират за участие в изборите за Народно събрание и Европейски парламент. Следващата много важна дата, до 17 часа на 7 май, трябва да бъдат регистрирани кандидатските листи и за двата вида избори. От 9 май официално влизаме в предизборна кампания, за да се изправим пред избора 2 в 1 на 9 юни. Шестима души бяха убити в австралийския град Сидни при нападение в търговски център. Има и ранени, сред които дете на 9 месеца. Състоянието на някой от пострадалите е тежко. Нападателят мъж, въоръжен с голям нож. Първоначалната версия на властите е, че вероятно не става дума за терористичен акт, но това не се изключва напълно. Въоръженият мъж е нападнал посетителите на голям търговски център, недалеч от популярния плаж Бондай. Очевидци казват, че е бил застрелян от полицайка, отзовала се на сигнала за нападение. Министър-председателя на Австралия я нарече герой. Полицайката извика хвърли го и след това го застреля. Ако не беше го свалила, щеше да продължи. Беше обезумял. След това тя отиде и му оказа първа помощ. Властите са разпознали 40-годишния мъж, който имал полицейско досие. Разследващите казват, че не знаят какви са мотивите му и приканят да не се правят спекулации по темата. Имаме известна информация за този човек, но все още потвърждаваме окончателно самоличността му. Ако наистина е този, за който си мислим, смятаме, че мотивацията му не е идеологическа. С други думи, не говорим за тероризъм. Акт. Нападателят е действал сам и след елиминирането му няма допълнителна опасност за населението, обяви полицията. Туристи пострадаха при тежък инцидент в Турция. Кабинка от лифт се удари в стълб и няколко души са паднали от високо. Един е загинал, 10 са ранени, 2 деца са сред пострадалите. Инцидентът е станал край Анталия. Лифтът бил пълен с повече от 180 души в 25 кабинки. Те чакаха с часове спасителните екипи да им помогнат да слязат на земята. В спасителната операция се включиха хеликоптери на бреговата охрана, пожарникари, полицаи и доброволци. Теренът под лифта е стръмен и предвижването през него беше много трудно. Спасителната акция по извеждането на останалите хора продължи до късния следобед. Лифтът е популярна местна атракция. Той вози хора от плажа до ресторант и наблюдателна площадка на планински връх в близост. Напрежението в Близкия изток расте. Иран е пленил търговски кораб, собственост на израелски бизнесмен. Според Държавната осведомителна агенция ИРНА, Революционната гвардия е поела контрола над контейнеровоза Ариас. Предполага се, че командоси са слезли на борда от хеликоптер. Корабът е бил в Оманския залив, недалеч от бреговете на Иран. За сега не е ясно каква е съдбата на екипажа. Според сайтове, които следят морската търговия, Ариас е собственост на базиран в Лондон консорциум, притежаван от милиардера Еял Офер. От неговата компания не коментираха новината. Преди 2 седмици Израел нанесе удар срещу комплекса, в който се намира иранското посолство в Дамаск. Много анализатори очакваха отмъщение от Техеран.
Иран е най-големият държавен спонсор на тероризъм в света. Техните мрежи не просто заплашват хората в Израел, Газа, Ливан и Сирия. Иранският режим разпалва войната в Украина и на други места по света. Те ще носят отговорността за всяка допълнителна ескалация на напрежението. А от българската правителствена служба съобщиха, че служебният премиер Димитър Главчев получава своевременна информация за ескалиращото напрежение в Близкия изток и ситуацията се следи с повишено внимание. Кристалина Георгиева е назначена за втори 5-годишен мандат като директор на Международния валутен фонд. Новият срок ще започне на 1 октомври. Изпълнителният съвет на фонда обяви, че дава висока оценка на работата й. Георгиева е подкрепена, цитирам, с консенсус. Решението беше очаквано. През март финансовите министри на Европейския съюз я одобриха за втори мандат. Това на практика гарантира нейното преизбиране. По традиция европейските страни препоръчват управляващият директор на фонда, а Съединените щати – ръководителя на Световната банка. Днес Кристалина Георгиева благодари за решението и доверието за втори мандат. Ваксинирано 4-годишно дете, което се е върнало от почивка в ски курорт, е първият случай на морбили у нас. Това обясни пред Нова главният държавен здравен инспектор доктор Ангел Кунчев. Детето е в добро състояние и с леки симптоми, а най-вероятната причина да се разболее въпреки вакцинацията е недостатъчния имунен отговор. Доцент Кунчев припомни, че при около 2% от хората, които са имунизирани, е възможно да се прояви заболяване, но в лека форма. Нямам 100% увереност дали говорим за морбили, макар че има положителен резултат. Доста са противоречиви изследванията, които бяха направени, но няма значение. Така или иначе, по-добре да приемем, че е морбили, да вземем всички мерки, а те са взети. Следващата седмица по средата изтича максималния инкубационен период от 21 дни. И ако до тогава не възникне нов случай, може да счетем, че сме се справили. Открити са всички контакти на детето, както в детската градина, така и в спортния клуб, който посещава. Така и в дома. Това са някъде около 35-6 души. Знаем техния имунизационен статус. Всички деца са напълно имунизирани. От 2026 година Ирландия планира част от бутилките с алкохол да се продават със специален червен етикет. Целта е на него да бъде изписано предупреждение за вредите от употребата на спиртни напитки. Запрян Запрянов и операторът Георги Георгиев решиха да проверят има ли почва такава мярка и у нас, на фона на официалните данни за консумация. Ето ги и тях. Българинът изпива средно 32 литра алкохол на година. Най-много като дял е бирата, следват я виното и ракията. Разбира се, това са средни данни, т.е. при някои хора те са драстично по-високи, при други драстично по-ниски. Емил живее под прозорците на властта. Разчита на милостинята на хората. А със събраните пари, както сам казва, си купува удоволствия. Купих си ром, водка и бира. Алкохолът може да навреди на здравето ни, доказва медицината. Отдавна доказана вреда, това е вредата върху черния дроб. Развиват се ракови заболявания на вътрешни органи, на стомах, панкреас особено. За да напомнят това на потребителите, в Ирландия приеха закон. Бутилките с вино, бира и ликьор да се обозначават с червен етикет и с предупреждение за евентуалните последствия. От бизнес гледна точка мярката звучи леко популистка, защото един надпис няма да промени консумацията на алкохол. Основният движещ фактор при покупката на алкохолни изделия или захарни в България винаги е била цената. Подобен закон беше приет и в България, само че по отношение на цигарите. През 2016 година депутатите решиха кутиите да се маркират със снимки, които показват пораженията от тютюнопушенето. Който си пуши, продължава да си пуши. Но може би младите хора, които сега посягат, като видят тази грозна картинка и това нещо ще заработи в ума им. По думите на Иванов е възможно ирландският закон да повлече крак. Европейския съюз трябва да се бори с всяка вид зависимост. Според мен идеята ще бъде възприета скоро. Не и според българската народопсихология, казва хумористът Венцислав Мартинов. И шеговито съветва. Червеното вино е най-полезно за здравето, а здравето е необходимо, за да се пие водка. За новините на Нова. Запрян Запрянов. Той пее и свири на китара и хармоника, но професионално се посвещава на човешката психика. За рокаджията Христо Хинков, след като 9 месеца го виждахме в ролята на министър на здравеопазването, сега разказва Анна Карадакова.
за днес. На 6 юни миналата година той седна в креслото на Асен Меджидиев, за да оглави българското здравеопазване. Министерството не беше вдъхновение, ако това ме питате, категорично. Но през това време успяхме да свириме на две места, докато бях министър. Нито електронните рецепти, нито сблъсъците с пирогов или спешната помощ по въздух не успяват да го отделят от младежката му любов. Щях да стана музикант за една бройка. Просто така се случи, че когато влязох в медицина, първи курс, ме скъсаха на почти всички изпити. Казах на баща ми, медицината не е за мен, кандидатствам в консерватория. И той тогава ми дръпна една реч, в смисъл музикантка ще не храни. Така прави своя окончателен избор. Ще лекува души, но не с музика. И около 10 години преди да стане част от кабинета Денков, той основава група, носеща друго име – неговото собствено. Първото име на групата, на шега, нарекахме китайца и Хинков, като румънеца и Енчев. Но после, лека по лека, групата се обогати с други музиканти и накрая се появи името Рестарт. Така, два дни след датата 9 април, когато предаде отговорностите на здравен министър на наследника си Галя Контева, вече като бивш политик, Христо Хинков отново излезе на столична сцена като фронтмен на единствената група у нас, която пресъздава музиката на легендарните британци от Лед Зепелин. С Христо много лесно се живее, ако мога така да кажа. Той е мотора на групата. Пеенето ми се отдава, но не знам до кога, защото годините си казват думата. Това е като дрога. Особено ако има публика, особено ако хората са доволни, това е невероятно зареждащо. Hey, mama, said the way you move, gonna make you sweat, gonna make you groove. За новините на Нова, Анна Карадакова. Такива бяха новините в събота. Благодарим ви, че ги научихте от нас. Сега за случай на кражба на генетичен материал. Възможно ли е да станеш баща, без дори да знаеш? Следва по Нова.